Аре, дайте вече! Едно, две, три. И сам! Кой пари? На, искаш? На! Ей, че снимам. Имаше време, кога се пързалим с... Я! Топката е първа да я еде. Само ти ли няма да се спускам? Ще се спусна, спука. На мен ми мина времето за спускане. Космаки с газаки с оснаки с газаки. Жат картон! Но щеш да ми иска вие забие муцуна в земята. Да ви го накажа. А можеш ли право? Браво, това е. Не. Не, аз смееше да се спуснеш, братле, без да се държиш за земята. Прав. Аз ще пробва сладна, тук има сладка. Абе, много. Ще се прекута. Тя може да се погнали. Сега гледай, сега ще направя сладна. Ще ми го обърни телефона го тук. Давай, се пробия. Чакай. Гледай са. Леко, оператора. Майфе. Оператора. Се пречукаш. Хубаво е. Гледай. Я. Беше смешно!